родена от войните и хаоса в две страни, Ислямска държава предизвика света с територия колкото Белгия, с поне 30 000 армия, с приходи от 2 до 3 милиона долара на ден, с мисията да обедини мюсюлманите в халифат. Държава или групировка? Една от многото джихадистки организации или най-могъщата? Близо две години след появата на Ислямска държава, разбираме ли срещу какво сме изправени? Дали татко Таралеш ще се върне някога от дома е една от най-необикновените книги за деца, съчинявани някога. Ражда се тайно, в тъмнината на нощта. Думите изникват върху парчета хартия за увиване. Всичко започва като игра между мъже, държани в плен от Ислямска държава. Игра между бащи, чието невръстни дъщери ги чакат у дома. Докато бяхме в килията си и започнахме да играем на асоциации на животни с определено поведение на хора, с въпроси като, например, кое животно бихте искали да бъдете или кое животно най-добре те описва. По време на играта аз казах Таралеш. И Пиер, с който отделяхме една килия, същата вечер ме попита дали знам нещо доста интересно за таралежите, а именно, че те винаги се връщат у дома. Попитах го какво има предвид, той ми разказа, че през 70-те съветски учени правили експерименти и изнесли таралежи извън страната, но установили, че те винаги намират пътя да се върнат вкъщи. Много ми хареса тази идея и това ни вдъхнови да напишем приказка за деца. Николай Енен е отвлечен в сирийския град Рака през юни 2013. Прекарва в плен 10 месеца заедно с още един французин, Пиер Торес. Играта на аналогии с животни е измислена от друг сакилийник, Дейвид Хейнс, британски хуманитарен работник. Хейнс, за разлика от таткото Таралеш в книгата, никога не се завръща от дома. Не се завръщат и двама от другите пленници, държани заедно с Енен и Торес. Американските журналисти Джеймс Фоли и Стивън Сотлов. На 20 август 2014 Ислямска държава разпространява видео с обезглавяването на Джеймс Фоли. Той е отвлечен в Сирия през 2012, докато отразява конфликта там. Следват записи с още разиграни пред камера обезглавявания на Стивън Сотлов, Дейвид Хейнс и други. Смразяващите кадри карат западния свят да погледне по нов начин на Ислямска държава. Афишираната бруталност, невиждана до тогава дори от Ал-Кайда, приковава вниманието към групировката. Началото ѝ е поставено в Ирак в годините след американското нахлуване и свалянето на Садам Хюсейн от власт. Иракската армия и партията Баас са разпуснати. Срещу чуждестранните сили се води въоръжена съпротива. Йорданецът Аз-Зар Кауи ръководи сунитската групировка Единобожие и джихад по времето, когато самоубийствени атаки заливат страната, а в конфликта се отваря втори фронт между сунити и шиити. През 2004 групировката става част от Ал-Кайда и е наречена Ал-Кайда в Ирак. През 2006 Заркауи е убит, организацията отслабва. До 2010, когато Абу Бакър Ал-Багдади застава начело. През 2013 той обединява бойците си в Ирак и Сирия под името Ислямска държава в Ирак и Леванта. През 2013, април 2013, тя се възроди. Възроди се така върху хаоса, оставен в Ирак след изтеглянето на американските войски. Допълнителна легитимност почерпи от факта, че Ирак бе оставен в ръцете на шиити след изтеглянето на американските войски. Междувременно в съседна Сирия вече се води гражданска война. Опозицията срещу президента Асад е разпокъсана и разединена, но Дамаск губи контрол над части от страната. Багдади се възползва от хаоса и безвластието в северна Сирия и сласва останалите групировки, борещи се срещу Асад, установява контрол над обширни сунитски райони. Войната в Сирия позволява на организацията да спечели територия, пари и оръжия от спонсори и да привлече хиляди бойци в редиците си. Отразявам войната в Сирия от началото, бях основно в Алепо. Там бойците бяха едни и същи, но с времето се радикализираха все повече и повече на фона на войната, на фона на реакцията на Асад и на фона на безразличието на международната общност. В един момент всички заговориха за Ислямска държава, но за мен това не беше нещо ново. Това бяха същите момчета, които в един момент смениха знамената. Голямата промяна от светски настроени към религиозно мотивирани бойци не беше защото в един момент те внезапно откриха Исляма. В техни избор имаше голяма доза опортюнизъм, защото когато оръжията така и не идваха от международната общност, по-добрият избор беше да се обърнат към Саудитска Арабия или Катар.
И ако се представиш като джихадистка групировка, ще получиш повече оръжия, повече оборудване и пари. И в началото точно това беше причината, поради която сирийските бойци се обърнаха и станаха радикални ислямисти. Италианката Франческа Бори прекарва почти 4 години в Алепо. Разказва, че се научила да разпознава калибъра на оръжията, потътена от стрелбата. Да избягва мини, да спи до трупове, да спира шуртящата кръв на ранените, да разговаря с снайперист, който убива мишена, да пие дъждовна вода, да яде корени. Според нея, сирийците, които подкрепят Ислямска държава, го правят, защото за тях джихадистите са по-малкото зло, сравнени с режима на Асад. Спомням си май 2014. Имаше бомбардировки с варелни бомби и беше истински кошмар. Честна дума, най-лошия ми период в Сирия. ООН така и не успя да създаде хуманитарен коридор, като имате предвид, че от Алепо до турската граница са 80 км, което е нищо работа. Не говоря за зона забранена за полети или нещо подобно, а за евакуацията на 80 000 цивилни, дори и по-малко, които буквално умираха пред очите ми в Алепо. Без храна и без нищо. За повече от 3 години в Сирия нито веднъж не видях чувало рис с логото на ООН. Нито веднъж. Бях хуманитарен работник преди да стана журналист. И в онези дни се обадих на всичките си приятели в ООН, в международните неправителствени организации и им казах: това е престъпление срещу човечеството в безпрецедентни размери. Никой не направи нищо. Ислямска държава и фронта Ан-Нусра и още една джихадистка групировка намериха от някъде 6 стари автобуса, поправиха ги, сложиха пясък в гумите и установиха нещо като редовна линия между Алепо и турската граница. За един сириец, който умира от глад, защото в продължение на месеци в Алепо нямаше вода, готвехме листа. Така че за един отчаян сириец, Ислямска държава не е Джон джихадиста, който един ден ще ме убие като Джим Фоули. Ислямска държава е шофьорът на автобуса, с който бягат от смъртта. Ако не бъде осъзнато отчаянието на сирийците, няма начин да се разбере откъде идва Ислямска държава и други дори по-могъщи джихадистки групировки. Ислямска държава развива социална дейност, за да подобри живота на хората в населените с сунити райони на Сирия. Така печели подкрепата на местните. Според анализатори, целенасочено работи за изграждане на нация по пътя към голямата цел – установяване на халифат. В Сирия групировката на Багдади се трансформира от едно от многото джихадистки формирования в мощна организация със собствена територия, финансово независима, с добре смазана военна машина и с най-големите амбиции, които далеч надхвърлят отстраняването на Асад. В средата на 2014 предприема настъпление в Северен Ирак. За броени дни завзема почти една трета от територията на страната и Мусул, втория по големина град и център на иракските сунити. Така Ислямска държава постига нещо, което никоя терористична организация не е правила. Завоюва територия в пределите на две държави. Заканва се да направи същото с Йордания и Ливан и да освободи Палестина. Смята се, че владее около 40 000 квадратни километра, колкото приблизително е площта на Белгия, с население в тези земи около 8-10 милиона души. Това е печели допълнителна легитимност в очите на последователите й. Ислямска държава е, може би, групировката, която най-радикално спори Вестфалския мир. Тя каза и тези граници, които са установени в Близкия изток от колониалните сили, Сайкс-Пико, договор Сайкс-Пико, който разделя Сирия, Ирак и така нататък, вече не важи и се възстановява идеята за единство на мюсюлманите именно въз основа на тяхната религиозна принадлежност към ислямската общност, а не въз основа на принадлежността към дадена териториална единица Сирия, Ирак в техния така колониално дефиниран вариант. През юни 2014 Ислямска държава обявява създаването на халифат с думите: нов халифат ще се въздигне от хаоса, объркването и отчаянието на сегашния Близък изток. След като халифата през 1924 година е отменен от Ататюрк и ислямската общност, сунитската глобална общност, остава без свой халифат, тогава тази идея е възродена от Хасан аль-Банна, който е основоположник на мюсюлмански братя. Но тук една основна разлика. Винаги мюсюлмански братя са твърдели
че халифат трябва да има, но на него се гледа някак теоретично. Ислямска държава стъпва на идеята, че халифата трябва да бъде възстановен с две основни разлики. Първо, това трябва да стане сега и веднага. И второ, не османския халифат, който е последен в сунитския свят, ще бъде идеала на ислямска държава, защото тя е салафитска и се опира на примера на праведните предци, откъдето идва и названието салафизъм.